9 юни. Добро утро, уважаеми дами и господа. Започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора. Аз съм Станимира Димова. Гостите днес в първата част заместник кмета на община Стара Загора. Образование, социални дейности, здравеопазване, госпожа Иванка Сотирова. Във втора част очаквам председателят на РИК в студиото сутрин с нас. Знаете, вчера 8 юни беше крайният срок за регистрациите на партии и коалиции, участващи в предсрочния парламентарен вод на 11 юли, така че с последна и актуална информация. Сега казвам добро утро на госпожа Сотирова. Здравейте! Здравейте, добро утро! Тежки и трудни ресори, така в края на учебната година. Да започнем с образование. Какво ще кажете? Там всичко... Сега там в момента най-злободневната тема е приема на първи клас. Още при обявяване на свободните места и възможностите за регистрация се регистрираха 97,2%. Да, голям брой. Голям брой. От класираните и от записаните, днес всъщност ще стане ясно до края на деня колко са се записани, но от класираните на първо, по първо желание са... 1119 са класирани въобще и 1088 са класирани на първо желание, което е много, процентът да, е много висок. Почти. Остават малко, там е голямата така драма, ако бих могла, според мен не, но за родителите наистина е, защото аз уважавам становището на родителите, които и много се радвам, че в последните години все повече са заинтересовани за образованието на децата. Все по-голям брой родители имаш един в какъв период. Смисъл? В смисъл, че подбор на училището, подбор на учителите и резултатите. Сега би могло да бъде и още по-добре с премахване на някои оттенъци в претенциите на родителите. Казвам не случайно. Защото претенции. За първи клас общо взето удовлетворяваме претенциите на родителите. Това е така. Това е така. Тук искам още нещо да подчертая за родителите, които в някаква степен така считат, че не са удовлетворени. Всички начални учители, ма без изключение, работят много добре в начална степен. Нещата се повреждат условно. След като се премине в основната степен с многото учители, децата порасват, там са други характеристики. И психологически, и инфраструктурни по отношение на училището и прочее. Но в началната степен условията, преподаването е много добро. Друг един акцент, който родителите така полагат в подбора на училището, е инфраструктурата на училището. И тук ще дам пример с така най-желаното училище в последните години, Кирил Христов. Училището е много добро, като интериорно решение вътре, непрекъснато се въвеждат новости, като отношение на учителите. Това училище беше с математическа гимназия преди години, след като да, го изведехме. Да, има база. Да. Сега, там, в този район, явно има много млади хора, които живеят, но, за съжаление, не всички, които са кандидатстващи за училището, защото в момента имаме класираните за това училище са по първо желание и мисля, че по първо желание по изискванията на наредба 10, по условията за уседналост, всички са по тази първа... Този критерий. По този първи критерий. Да. И много малко са по втората скала на уседналост. Мисля, че са 7-8, тук няма да разтварям листите, за да видя колко са. Тоест, ние нямаме никакъв прецедент там, както някои хора си мислят, че както всичко в държавата ни в момента е корумпирано и че там имаме някакви решения. Тоест, всички отговарят на критериите. Какво означава отговарят на критериите по наредбата за уседналост? ГРАО проверява. Електронната система така е направена, че тя е автоматична. Ние не можем да изместим регистрацията на семейството на съответния адрес. Това става автоматично, както не можем да изместим и поредността на постъпване на заявяване в електронния регистър. Всъщност това е един от последните критерии, който се взема под внимание. Интересно е, че за това училище броят на кандидатстващите е много голям. Тези, които попадат в четвърта група, е най-голям. Четвърта група, това са хората, които не съответстват, имат адрес на съвсем други
места в Стара Загора и в околностите, искат там. Но искат да бъдат там. И всъщност това създава една голяма предпоставка. Връщам, тези, които са във втората група на уседналост, до момента са приети, мисля, че 6 или 7, има още 5-6 деца, които са във втората група, най-вероятно те ще бъдат приети, защото до там ще свърши приема на свободните места, които ние ще обявим. Новите, в зависимост от това колко човека ще бъдат, колко ще бъдат заявените и записали се ученици на първо класиране, това срока завършва днес до края на деня. Утре мисля, че в 12 часа, ние ще обявим новите свободни места. Ще заключа с... Имаме достатъчно свободни места във всички училища, но... Отново казвам, най-много чакащи има за четвърто Кирил Христов, за пето и появиха се напоследък и за Максим Горки. В последните дни също виждам, че там нараства броят на желаещите. Шесто и второ са така в допустимия брой на желаещи. Да. Допустимия праг на желаещи. И с това ние ще удовлетворим, отново казвам, желанията на всички родители, но нека родителите да бъдат достатъчно отговорни и да съблюдават изискванията на наредбата. Подчертавам, нищо друго не може да се направи, защото всички са в едни и същи условия поставени. Да, критериите трябва да се изпълняват, да, те са такива, вие казахте кои са. Сега, естествено, че може да има семейство и деца, било заради приятели и така нататък. Това обаче живее в Железник, искам детето ми да учи в, примерно, училище Христо Ботев, Кирил Христов, както казахте. Но няма... Има в критериите, ако детето, това се промени в наредбата от миналата година, ако има братче или сестриче до 12 годишна възраст, обучаващо в същото училище, то веднага попада в първата група. Да, както и за близнаци. Да, и за близнаци. Да. Интересно, че тази година отново при кандидатство ще имаме 20 двойки близнаци. Страхотно. Така, много хубаво. Страхотно. Даже знаете ли, че вече има случаи, в които родители на малки деца от детска градина променят адреса при баби и дядовци, за да могат после в първи клас да се запишат. Има такива случаи. Вие допълвате моята теза, че родителите стават все по-отговорни и заинтересовани как да бъдат, да следват правилата, което е похвално. В този ред на мисли обаче, има ли възможност, позволява ли базата и състава на преподавателите да се увеличават бройките в тези училища или това не е политика, която трябва това да се следва? Това е един от големите казуси, който в момента така искам да си отговоря за този повишен интерес към Кирил Христов, защото от една страна са онези родители, които избират това училище поради други субективни причини, но увеличава се и броя на младите семейства в района на Кирил Христов. И интересно, че в съседство е съвсем в близост е девето основно училище. Девето основно училище е училището, което миналата година, в 2019, всъщност приключи един основен ремонт, също е с добра инфраструктура. Там все още интересът към училището не е толкова препондериращ, както е в Кирил Христов. Би трябвало малко да се повиши менеджмента на училището. Винаги казвам и това, че много е важно как се прави реклама. Да, в днешно време, вие знаете, на вас няма смисъл какво да ви обяснявам за рекламата, но девето основно би трябвало да поеме, защото в тази част на града явно има много нови кооперации с млади хора и броят на децата радващо е, че се увеличава. В този периметър, от другата страна на Бедечка е училище Самара, което училище е предстоящо да се направи основен ремонт в живота и здраве в следващите години. Това е само години. То остана или? Имаме още няколко училища. Почти изцяло обновена. И понеже заговарваме... И държавни, общински. Да, понеже заговарваме за ремонт, и ви ме препращате сега, знаете, че от тази година, от летния период ще започнат ремонтите на двете големи училища, на Васил Левски и на Средно училище Христо Ботев, заедно с първо основно училище, което от есента ще бъдат Средно училище Христо Ботев. Вече имаме заповед издадена на Министерство на образованието. И тези две училища трябва да бъдат прибазирани. За Васил Левски ще ги прибазираме отново в професионалната гимназия по механотехника, с идеята да не се пресичат големи разстояния в града. Христо Ботев от вчера, от онзи ден съм така с известно успокоение. В сградата на 11-то училище, четвъртият етаж е
свободен, те ще бъдат в самостоятелен вход и ще бъдат пребазирани там. Цяла учебна година ли ще продължи? Не, вероятно ще продължи цяла година, докато минат държавните приемателни комисии. Обикновено това е един дълъг период. Но ето, отивам в западния край на града, там са 11-то училище, там е и 13-то. Това са също едни много добре поддържани училища, с добра инфраструктура, и към тези училища интересът става все по-голям, което е предпоставка да бъдем обнадеждени, защото, както е казал патриарха, виждам тук вашите реклами, че патриарх на българската литература, училище се прави не от камен, не от учители. Важно са учителите. Да, така е, но понеже вие сте така вече трети мандат с този ресор, mm-hmm. А как виждате за следващите 10 години? Има ли опасност, дай Боже, да има повече деца, разбира се? Дай Боже, да. Има ли опасност обаче така желанието да остава основно в централните училища или да стоят много сгради, които са реновирани, образователни институции без деца, примерно няколко етажа от сграда, да се получи едно разслоение? Виждате ли такава опасност? Или... Имам известно дънеждаване, ще дам пример с училището в Колюганчев, квартал Колюганчев. От тази, всъщност от есента, от следващата учебна година, то ще бъде основно училище. Отново възстановяваме да бъде основно училище. Да. Беше начално, преди години беше основно. В миналия летен сезон правих срещи с родители от квартала и те самите, подписките техните продължават да стоят при нас в общината, за възвръщане на възможността учениците да продължат обучението си в това училище. Което е една тенденция, дай Боже тя да бъде по-пространна и устойчива, защото отново ще направя този паралел, че е важно как се управлява училището, какви учители се предлагат за обучение на децата, и всъщност и за родителите, ползвайки примера за Колюганчев, родителите ще бъдат много по-сигурни детето да остане в квартала. То ще има повече възможности за самоподготовка. И за уплътняване на свободното време, и чисто икономически е по-изгодно. Но това е примера с Колюганчев. Преди малко казах за двете училища в западната част, 13-то и 11-то, които също продължават да приемат, да се увеличава интереса към училищата. Надявам се тази тенденция да продължи. За съжаление, и не толкова, имах повод да ходя, например, в училище Христо Смирнински. Едно училище, което е в квартала, обновено. То не е ремонтирано, не е санирано, но толкова добре поддържано вътре. Броят на учениците е, мисля, но няма да бъда точно от порядъка на 300, но с един много заинтересован преподавателски състав към подбора на децата, към обгрижването през деня. И пак казвам, че базата е предпоставка до някъде, но много е важно какво е отношението. Родителите и това търсят. И ако давам пример с Христо Ботев, в лоното на квартала горе, 12-то училище, там няма да коментирам. Ами, за начална степен е по-важно така да е близко училището, нали? Това е така, като че ли основния критерий. За средната степен, понеже още малко ще ми позволите, вървиме се по въпросите на образованието, след оброени дни следващата седмица са външното оценяване за седмокласниците. От тук правя една препратка към средната степен подбора. На училището в средната степен вече е много важно за бъдещото израстване на личността на ученик. И подбора, кое училище да се избере, как да се избере, тук също е важно какво е предлагането. Знаете, че в тези години, в последните особено две, изключително много се говори за новите професионални паралелки, дигитализация, освояване на дигитални умения. Нова училище, гимназия за компютърни, дали национално, дай Боже, наистина очаквам голям интерес за в бъдеще. Дай Боже, да, защото все още прощапълника се прави с много плахи стъпки. Очакваме училището да влезе в обновената база на основния ученически, на учебния корпус, който трябва да бъде готов до
вчера говорих с изпълнителя, трябва да бъде готов, може би, да, до края на, на месец юни, за да може новия прием да се осъществява вече в тази сграда. А общежитието към него? Живота и здраве, втория етап. Да, вече е избран изпълнител по процедурата, той ще върви. И наистина много е важно какъв ще бъде подбора. Вече живеем и в други времена. Днешните обучаеми ученици са с други интереси, с други умения. За това сме отговорни. Защото погледът е от региона за Стара Загора. Разбира се. А от по-малките така населени места важно е да наистина да има едно качествено образование в града и възможност за избори след седми клас и въобще, защото тук да идват тези деца да ни отиват в други области. Тук ще бъда малко... Да, поне има различни специалности. Ще бъда малко критична като цяло, защото сега виждам резултатите от външното, от матурите. Щях да започвам с тази тема, да. Въпреки, че да, това не е, да, не е моя отговорност, нали, това е привилегия, така условно, е на регионалното управление. Но имате поглед, вече имате, да, фактите. Но все пак имам поглед и не мога да бъда безразлична, като знам, че гимназия Румен Ролан е била на трето място в национален мащаб в матурите за, по български език. Сега не виждам града. Сега ние видяхме. Областта, да, никъде не я виждам сред градовете с най-добри резултати. Интересно, че Стара Загора не присъства между тези, които са изброени. Това са 7-8 София, града, Варна, бяха изброени, Габрово, беше, Габрово, Търново, Варна, Пловдив. Да. Пловдив отсъстваше, което също ме впечатли. Като че ли прочетох, може, след това, да, може беше, би, Смолен, да, беше. Смолен, да, да. Което ме така натъжава в определена, нормално, степен, не ме удовлетворява по никакъв начин. Бих го отдала на пандемичната обстановка, защото знам колко беше трудно на колегите да се справят с новите предизвикателства, но всички останали са били в тези условия, така че надявам се годината следващата да започне в присъствено обучение и наистина това, което общинското ръководство прави за подобряване на инфраструктурата, да бъде подсилено и с интервенция, с подпомагане, и това правим, и за това, ако ми дадете дума, възможност ще разкажа, да подпомагаме учителите в тяхното, в техните квалификации, за да могат те по друг начин да, да предоставят своите знания, защото трябва да бъдат адаптирани към новите очаквания на тинейджерите. Аз смятам, че това съсловие има много възможности, като че в днешно време. Да, за самообучение, квалификации, както казвате. Все повече да започваме с осигуряване на финансова подкрепа за така предоставяне на добри специалисти, които да осъществяват тази квалификация, за да не вървиме по инерцията с учителите, т.е. да не избират онези фирми, но това не е тема за, за коментар. А понеже заговорихте за матурите, само да кажа, 4,14 е среден успех. Да, те сега трябваше да направят. Излезнаха сега за Стара Загора, те първо очакваме вече, да, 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 конкретните резултати. Там госпожа Димитрова ще направи един анализ, регионалното управление на инспектората, но позволих си да го отбележ, защото ме благодаря, ме че ме изпреварихте. Аз също погледнах и, това не ме и мислех да ви питам. Да. Няма как, да, защото в областта има така гимназии, реални или пък такива с преподаване на чужди езици, които наистина бяха на по-челните места преди. Те, гимназия Румен Ролан продължава да държи първенство. Математическа гимназия са много като желаещи в нашия град и областта, да. Но... И като резултати, надявам се на зрелостните изпити да бъдат най-високи в тези училища, но като цяло, като обща характеристика в национален мащаб... Трябва да намери своето място. Абсолютно. Искам да попитам за детските ясли и градини. Да, това сега... е следващата Да, кажете там как, защото се получава, виждам някакви анкети, не искам да си пускам детето задължително на 4 години и така нататък, пък това е... Това е реалност в западния свят и това трябва да е бъдещето и при нас, при положение, че имаме също детски ясли и градини, които са в добро и материално състояние, база. И в детските ясли и градини са останали много малко. 3 детски градини. Поне ли сме София, които... където няма да, да търси по отношение на местата. Детето, да. Утре излизат свободните места за детските градини. Най-голям е броят на местата за първа група за родените деца 2018 година. 175 са свободните места. Там критичните ни моменти са за няколко градини.
Едната е втора, която е срещу Ниемет. Централна част. Централна част, да. Там нямаме свободни места. За първа група в 13-та на Методий Кусев. Но като цяло имаме 175 свободни места за децата от тази възрастова група. Аз тук имам първа Златката, група, казвате, първа група, да, казвам, които ще започне приема от края на август. Там също ли има състезание за Там също има състезание. Uh-huh. Знаете, че в последните години 10-та градина горе над тенис-кортовете се наложи като една от най-предизвикателните. И там е едно стремление на родителите да бъдат в тази градина. Сега малко там се уравновесяват нещата. Втора градина измества този интерес. Иначе в централните градини, пак казвам, тук ги имам като справки, трета, която е съвсем в центъра, седма градина, една от най-големите градини, навсякъде приема е балансиран. Тоест, ние нямаме недостиг на свободни места. В зависимост от броя на децата, броят на местата, които се предлагат в градините, Стара Загора не е толкова. Да, 172 казвате свободни. За първа група, за есента, да, имаме достатъчно. Къде са свободните места? Къде не искат да... Казвам веднага. Сигурно знаете и причините. Сега, естествено, в 24-та градина не искат да отидат. 24-та е горе до Млечна кухня. Една прекрасна градина и аз много съм така обезпокоена, защото преди 4-5 години в тази градина децата от квартала, съседния, и децата, които от града биваха записвани, беше почти 50 на 50. Няма да ги назовавам кой от кои етнически групи, защото всички са българчета. Сега съпоставката е различна. Тук имам обяснение, следейки движението на населението в квартала, по ГРАО, наистина броя на децата, броя на пътуващите, вероятно извън страната, става много голям и много малко остават в България. Та, съответно в градините. И съответно в градините. 24-та я вземам като пример, макар че тя не е... Ето за нея имаме 39 свободни места. Една критична градина, която е грешка вече наша на общинското ръководство, но това сега ще се оправи, е градина Звънче, която е в Чучури Север. Детска градина Звънче беше ремонтирана преди 2 години, но за съжаление в двете години с пандемични обстановки и дете нататък, дворът на градината остана необлагороден и не оборудван с каквито и да е пособия за игра навън. В момента има обществена поръчка. Затова казвам, че това е изцяло наша грешка. Аз поемам така своята вина, че това се случи във времето. И надяваме се това лято това да бъде тази грешка. И за да това бъде беше по-слабо предпочитана. И за това е по-слабо предпочитана тази градина, въпреки че там районът е така насилен с млади хора и би трябвало в следващия период да се пълни. Да. Една друга критична градина е в квартал Железни, което също е по отношение на демографските условия, също е така примерна. Тя също е след един обновен ремонт, много интересна, много голям прием на деца има и там местата също се оказват недостатъчни. Затова следващото, което трябва да се направи, вече в новите условия, филиала, който тази градина използва в Богомилово, би могло да се превърне, там има достатъчна база, терен, да се превърне в една притегателна, да се построи една нова сграда за децата, които идват вече, знаете колко населени. Това вече места, няма разлика между града, Богомилово и Стара така. Загора. И там да бъде построено. Да бъде построена още една допълнителна градина и за студентски град ще може да реши проблемите. И понеже говорих за втора градина, която е в центъра, до Ниемет, както споменах преди малко, за това знаете, че са осигурени средства по програмата на Министерството за изграждане на новата градина, която ще бъде, както е известно, зад енергото. Проектът е готов. Тя трябва, мисля, че сега е предстоящо да се обяви обществена поръчка за изпълнител и да започне това изграждане. Тоест, хубаво е, когато става въпрос за строеж на детски заведения. Детски ясли, градини, това означава, че има нужда. Това е прекрасно. Няма опасност за сега да имаме проблемите на София. 12-14 хиляди деца да останат абсолютно извън системата. Слава Богу, няма опасност. И още нещо, ако позволите, имаме една чудесна градина на Баните.
В момента в нея извеждаме деца, които пътуват от Стара Загора. Тя има по-голям капацитет, понеже скоро имаше една полемика, която се водеше в социалните мрежи за градината в Дъбрава. Сградата в Дъбрава отдавна е продадена, частна собственост, кой е притежателя, в момента това не е наша тема. Но тази градина в Баните почти с аналогични условия, каквато претенция заявяваха някои будни граждани. Тоест на Баните, в градината е в... така, почти в гората, с много добри условия, който желая детето да бъде... Има възможност. Има възможност, да. И съответно, но тя е и седмична градина, т.е. могат децата да бъдат оставени за по-дълъг период. Там има свободни места, казвам. Свободни места имаме, да. А как е по селата? По селата... Има ли малко деца... Ясли, градината, просто... например, детската градина в Хрещение, сега в летния период, когато са ангажирани родителите с различни кампании в селскостопанството, тя събира децата от принадлежащите в близо села и е много активно работеща. И, няма някакви проблеми. Да, по селата нямаме проблеми. Яслената възраст в селата не е обхваната, но за Стара Загора, подчертавам, нямаме проблем, ако гледаме брой деца в детските градини, по отношение на брой места, не имаме предостатъчно. Тук проблема се явява за някои от предпочитаните градини, но както дадах примерите, те започват да се балансират, особено като се изгради и тази живот и здраве до година да имаме тази новата градина, тогава и в централната градска част нещата ще бъдат успокоени. Да, и когато гражданите имат доверие в така наречената електронна система, защото това е важно. Това също е важно, което да. В един момент отпадат споровете. Стара Загора беше един от градовете, които виждате, че в София сега започнаха да правят класиране за първи клас, за първи път го правят. В София условията на електронната система за детските заведения по-различни са от нашите, но мисля, че хората свикнаха и се възприема като по-справедливо решение, отколкото да чакат през нощи. Поне е някаква начална степен, винаги ще има проблеми, които ще се изглаждат с времето. Важното е ние всички да държиме на качеството на образование, независимо в коя възрастова степен, образование и отглеждане на децата, и общината като администрация е длъжна да осигурява добри условия. Да, така е. А само да кажем за двете училища. Христо Ботев и Сол Васил Левски, и ясно е къде ще бъдат прибазирани, че да има един нормален учебен процес. Дай Боже да не е онлайн през следващата учебна година. Дай Боже да не е онлайн. За да може да завърши тези проекти по реновирането на двете градски училища. Да. От новата учебна година. Добре, социални дейности. Там започнаха няколко проекта. Дневни центрове. Гледам в сайта на общината. Има обявени конкурси. Нали така, госпожо Сочирова? Защитени жилища за пълнолетни лица с увреждания и дневен център. И директор, конкурс за директор на дома за пълнолетни лица с физически увреждания. Това е разпознаваемия дом на инвалида, който е един от най-големия в България. Да, там имаме обявен конкурс. Преди няколко месеца се наложи да освободим доктор Трендафилова, която дълги години беше директор. Много тежка институция, само да кажа, защото съм имала и такива въпроси, защото да се наложи тази смяна. Много тежка институция, хората там са с... И в пандемичната година имаше така доста сигнали. Имаше много предпоставки, защото се наложи няколко пъти да бъдат карантинирани определени етажи, цялото заведение, което изнерви обстановката, и затова сега е обявен нов конкурс. В момента нещата са спокойни. Да дойдат хора с... Никак не е лесно освен да се работи. Със сигурност. Особено с хора, които така са по-раними и емоционално, предвид физическото им състояние. Нали знаете за... И освен диплома ще се търси, предполагам, ще ефекта, търси по... И ефекта на прегряване, той е важен за всички, които работят на определени позиции. Да видим какъв ще бъде интереса към обявения конкурс. Обявяваме конкурси за една детска ясла. Периодично започваме и подмяна на... имаме така навършили пенсионна възраст в детските ясли. Там ще трябва да направим обновяване отново чрез конкурс, както и на социалните услуги. Козма и Дамя дневният център също е един от обявените. Тук защитените жилища до паметника на подполковник Калитин. Да. Сега тези са първите.
И мисля, че в следващите... Социалните услуги са също една много голяма палитра от различни дейности. Там също имаме нови услуги, които трябва да обявим и които трябва да започнат да работят. Само ще дам няколко цифри. В програмата за лични асистенти имаме повече от 550 обслужващи, които вече са включени, които е един перманентен оборот на документи, на, не само на документи, на обгрижване на всички лични асистенти, което е една много тежка и тромава система. Със сигурност, но много важно. Но много важно. И в контекста на личните асистенти една подобна услуга по същото подобие, само че с малко по-различна ангажираност, ще бъде асистентската подкрепа, която трябва да открием във второто полугодие. Това са услуги, които са с държавно делегирани средства. И съвсем в скоро време ще обявим така покана, да видим колко имаме вече заявяване на интерес. Предстоящо е това да се случи. Аз преди известно време съобщавах и отново и във вашето студио ще споделя, че там ще ни трябват и много социални работници. Не знам как ще ги намерим, като знаем какво е присъствието на кандидатури на пазара на труда. Но това е друга тема. Не, това е много голяма много тема, защото тема. Започва да се виждат наистина недостиците, предвид, че като че ли виждаме все по-голяма грижа от страна на държавата и още към тази социална послойка. Но вие знаете, която... че в Стара Загора след София е един от градовете с най-много социални услуги. Да, факт. В момента... Той си остана такъв. И си остава преди. Такъв и продължаваме да разширяваме броя на услугите. Uh-huh. Ставало е дума и сега отново ще подчертая, че бившият дом за деца с лишение от родителска грижа Теофано Попова ще бъде превърнат в дом за възрастни с психични разстройства. Мисля, че капацитета беше за 20 човека. В момента е обявена обществена поръчка. Там трябва да започнат ремонтните дейности и това трябва да стартира в следващата, във второто полугодие на годината. Бившият дом Незабравка, който е в източната част до паметника Самарско знаме, там три нови услуги, които откриваме там, преместваме Алтернатива 55, дневният център, който работи с деца с аутизъм. Да. Аутисти там, една изключително тежка услуга, но много добре справящи се колегите, които работят там, целият персонал, изключително добре работят. Ние отдавна настояваме да се увеличи капацитета, защото не е достатъчен, все повече нуждаещи се има. Надяваме се с откриването в новите условия да имаме така това разрешение от страна на Министерството на труда и социалната политика, защото имаме необходимост поне с още 35 места да се увеличи броя на тази услуга. Много, много. Няколко защитени жилища, които, знаете, че декември беше една критична точка да закриваме дома за лишените от родителска грижа. Децата останаха. Да, сега малко се удължава периода на тяхното преместване в тъй наречените защитени жилища. И имам разговор с госпожа Делчева, социално подпомагане, за да в оставащите десетина дни, може би 2-3 седмици, тези деца да останат тук в града, в тази услуга, която в момента те са назначени в... Настанени. До приключване на учебната година и да останат въобще, докато им предложим другата възможност за настаняване в тези жилища, след като приключат ремонтните дейности за тях. Но всичко, което правим като политика, е да бъдем в услуга, в помощ на нуждаещите се. Снощи, и бързо да се реагира, бързо, защото това са нелесни процедури. Първо финансиране, после да родителите съм в голямо съчувствие към всички родители, съответно на потърпевшите близки. Кажете какво се случи с сградата на метрологията. Една прекрасна сграда, която дойдоха пари и се направи. Направен ремонт и стои заключен в момента, защото... Малко е странно това, защото вече е готово. А пък тя стоя 30 години... 68, там между прочим в ниското тяло още има още една услуга за дневен център. Какво се чака там накратко? Накратко в тези жилища в предстоящите десетина дни трябва, имам от
дадените правомощи от кмета да подпишат договор най-после с двете министерства, защото меките мерки, които трябва да бъдат, които трябва да започнат, са в две министерства. Едното е... Меки мерки, така, добре. Меки мерки. Да, така добре. Се водят в социалните услуги мерките, всъщност структурите, които трябва да управляват тези услуги. Така. В този формат в метрологията трябва да бъде назначен персонал по тъй наречените меки мерки, uh-huh. които да управляват съответните жилища. Държавна издръжка този на персонал. На държавна издръжка по този проект. Така. Освен това, трябва да се направи подбор. И това е най-голямото затруднение. Подбор е от вас. Подбор, който трябва да направим, но по, да. Но по определени критерии. А критериите са 150 човека трябва да бъдат подбрани от уязвимите групи, които трябва да, да започнат обучение в усвояването на професионални умения. Избрани са работодатели, които ще ги обучават. Това не е ли мисия невъзможно сега като слушам? Мен, защото това ми настръхва косата в тази... Нали, социално нуждаещи се. Второ, да имат съзнанието да потърсят квалификация. Да. И освен това, техните деца трябва да ходят редовно на училище, трябва да се плащат здравните вноски, трябва да се следи техния капацитет в училището, как се справят. А този проект колко време продължава? За да... Защо е важен да бъде изпълнен? Две години. От момента на подписване на договора, предстоящо е в, казах, до 10 дни трябва да отида в София да подпиша. Нали има много такива НПО-та, които в Стара Загора има, които се занимават и работят основно с това население. Би трябвало да ви помогнат. Те са партньори по национални. Те са подбрани като партньори. Социално партньор. Ще бъде много тежък, много тежко ще бъде изпълнението на този проект, защото вие знаете, че миналата година при премахването на някои от къщите горе в квартал Лозенец беха настанени няколко семейства в тези временно тези жилища. И те самите не пожелаха да престояват по-дълго там и самите настанени, напуснаха, може би, след 10 дни. Защото условията там съответно са много добри, въпреки че жилищата, това ще подчертая, те не са обзаведени. Те са само направени, но с кухненски блок, но без необходимата техника и други мебели и така нататък. И все пак там трябва да се спазват определени правила. Не може да се влиза и излиза по всяко време. Тоест, тези настанени обитатели не можаха да възприемат условията, които им се предлагат. Това каква собственост тази сграда е? Държавна или общинска? Тя вече е общинска. Общинска собственост. Две години ще видим как ще... Наистина е сложна тема. Накрая, много малко време за здравеопазването. Не, всичко беше важно, което казахте, и така актуално, защото нали, периодично ви каним, но ето толкова неща. Тези неща казахте, са най-значими за хората. Хората от това се вълнуват много. Така е, надявам се да сме били полезни. За здравеопазването, понеже е във вашия ресор, лично аз искам да ви питам следното. Смятате ли, че общинските дружества здравни са в толкова лошо финансово състояние, така че Общински съвет Стара Загора да реши да прави постоянна комисия за контрол и подпомагане в управлението на тези общински дружества, при положение, че има две постоянни комисии по темата? Вие знаете, че общината, кмета е собственик на базата. Но общинските дружества се управляват от Общинския съвет. Давам следните положителни примери. Беше проблем с туб диспансера, условно ще кажа. Общината подпомогна с 70 000 подобряване на условията вътре в туб диспансера. Особено в пандемията те се подобриха, видяхме от финансовия отчет на новия управител. Да. ДКЦ 1, доктор Лисичков. Да. Знае, че там направихме кабинета, който продължава да работи. Триажния кабинет, който продължава и до днес да работи и ще продължи да работи. И там проблема е, че няколко години подред има една символична печалба от 1000 лева, а можело да бъде повече. Сигурно може. Сега, да. Но всичко това е свързано с здравната каса. Така. Условията в здравните заведения не са добри, каквито бихме искали да съответстват на нашите критерии днес. Затова кмета, той не се е отказал от доброто си намерение, сградата на АГ
да бъде преведена в притежание на община Стара Загора и там да бъдат преместени всички ДКЦ-та. Но в зависимост от възможностите на общината, общината периодично финансира, доколкото ми е известно, финансира благоустрояваните на... Било паркинги, да. Било някакви... С онкодиспансера няма да давам пример колко естествено, че може да бъде и по-добра. Сега в момента така имам информация, че се очаква да се открие една програма европейска с европейско финансиране за благоустрояване и подпомагане на болничните заведения общинска собственост. Все още не е отворена. Нека да видим там какво ще става, но общината не е абдикирала. Тоест аз на вашия въпрос не мога да... Не, понеже вие рестор... Това ли е причината финансовите загуби? Те не са нито крещящи от това, което видяхме, нито... Не мисля, че са толкова. По-скоро като... Не мога да разбера какъв е замисъл и какви са критериите. Ако трябва да имат общинските съветници контролни функции, окей, нека да проверяват. Ако това ще дисциплинира, нека да проверя. Да, разбирам, че това е в приоритет на Общински съвет, но някак си виждаме кои групи гласуват в крайна сметка. Това още повече, че е един доцент Славов, уважавано име, който е председател на Постоянната комисия по здравеопазване, гласува за тази постоянна комисия, точно за здраве, а него го няма. Вътре няма лекар. Да, но естествено, много е интересно, че няма, лекар вътре. Те са пет човека, които някои от тях не виждам как ще изпълняват, защото в един момент да не стане така, че тази постоянна комисия да пречи повече на управителите на здравните заведения, защото те ще дойдат при вас, съответно и при нас. Това е опасността. Знаете, че се прави изслушване всяка година на определен период от време. А тази година и през 3 месеца е заявката. Да. Добре, да видим. Ще видим. Благодаря ви за това участие, за този разговор. Пак ще ви търсим. Благодаря. Дами и господа, Иванка Сотирова, заместник кмет в Сутрин с нас. Сега прекъсваме за кратко и очаквам Теодора Крумова, председателя на РИК.